Здравейте, приятели! Хайде днес да се подготвим заедно за Великден. И както традицията повелява, аз правя домашен козунак. Днес ще ви покажа по-набързо рецептата, защото предишните години съм ви я показвала много подробно и според мен това е оригиналната рецепта за истински домашен козунак. И така в 300 мл топло прясно мляко разтварям 4 сухи маи по 7 грама, добавям към тях една лъжица захар и малко брашно, така че маята да се активира. След това счупвам в дълбока купа 6 яйца, които са престояли на стайна температура. В помещението, в което готвя, е истинска сауна, защото козунакът обича да му е топло. Продуктите да са топли, домът да е топъл, камината да гори. Въобще, за да стане, да се активира, да бухне, той трябва да е на много топло. Тестото е по-различно отколкото на хляба, то е много по-тежко, защото има много яйца и много захар и много мазнина и му трябва наистина топлина, за да се активира маята и тестото да бухне. В 6 яйца на стайна температура добавям 300 грама захар и 4 есенции на ром. Ако искате, може да добавите истински ром, но и есенцията върши същата работа. Някои ще попитат защо 4 маи на 1 кг брашно, но всъщност на половин килограм брашно при хлябът се слага една мая. А при това тежко тесто му трябват малко повече и затова 2 маи на половин килограм брашно или както в моя случай 4 маи на 1 кг. Разбърквам хубаво яйцата с захарта и с есенциите на ром и от дома вече замириса на Великден. Добавям след това към яйцата и кората на един портокал и на един лимон. Те дават изключителен аромат и това е истинският домашен козунак. Не правим сладък хляб, а истинско вълшебство, което да стане меко, ароматно, сладко, прекрасно на конци. В пресятото брашно 1 кг, след това си слагам вече активиралата се мая. Брашното, което използвам, е най-обикновено, такова каквото съм купила от магазина, бяло брашно тип 500. Някъде казва, че трябва да има специален протеин, за да стане на конци козунакът, но честно казано, според мен майсторлъкът на конците е просто в това да сте правили козунаци всяка година и всеки път, когато правите, ще ставате все по-добри и ще ви бъде по-лесно. Към брашното след това изсипвам яйцата с захарта и всички техни аромати, разбърквам с лъжицата хубаво, така че брашното да бъде напълно поето от мокрите съставки. Тестото става много меко, много лепкаво, но никакъв случай не се подлъгвайте да слагате още брашно, защото ще направите една голяма корабия. И както ви казах, тестото е доста тежко, трябва да му е топло и да бъде меко и лепкаво, за да може да бухне по-лесно. Така че разбърквам хубаво и след това ето тази лепкава смес оставям да втаса много хубаво на много топло. Не се подлъгвайте да сложите в урната на 40-50 градуса тестото за козунак, защото това не е хляб, а козунак и не може да го излъжете. С мокра кърпа го покривам така, че да не засъхва и отива на топло пред камината.
След около 1 час на топло пред камината, като периодично намокря хавлията, за да не се засъхне, тестото вече вижте колко хубаво е втасало, удвоило е обема си. Аз съм си разтопила равни количества свинска мас и масло. По рецепта трябва да са 200 грама общо. Разтопих си 100 грама масло и 100 грама свинска мас. Истинският козунак се прави с свинска мас и с масълце, никакво олио. И започвате по малко да вкарвате мазнината в тестото. Винаги ми остава мазнина, не се старайте да слагате цялото количество. Каквото ви остане, едни прекрасни печени картофки на фурна ще станат с тази мазнина. Умесвате тестото и вкарвате мазнина. В момента, в който започне леко да ви лепне на ръката, слагате мазнина на ръката си и по този начин вкарвате мазнина в тестото и тестото не лепне. За тези от вас, които за първи път правят козунак, слагам по-дългата версия. Не съм рязала и не съм забързала кадъра, за да видите наистина как вкарвам мазнината в тестото. След това изкарвам тестото на плота и продължавам да го меся. Тестото на козунакът обича да бъде месено, така че глутенът да се разтвори хубаво, да направи конци, да стане на фитили. Въобще така натисквам и издърпвам тестото, за да стане прекрасно, меко, еластично и на конци. Тестото стана чудесно тази година, прекрасно и лесно се работеше с него. Просто чудесно тесто. И продължавам всеки път, когато по-мъничко ми залепне тестото за ръката, да вкарам мазнина. Ако ви остане мазнина, не се притеснявайте. По рецепта трябва да е 200 мл, 200 грама мазнината, но аз никога не слагам цялото количество. И така натисквате, издърпвате, натисквате и издърпвате, вкарвате въздух в тестото по този начин и оформяте бъдещите конци, защото какво е козунак без конци? Ето тук ви показвам вече на забързан кадър, но малко в по-близък план, как оформям тестото. Няма нужда да го биете по 100 пъти, да го малтретирате. Просто месете и вкарвайте въздух, изтегляйте го и гледайте да не късате тестото, докато го изтегляте.
След това връщам тестото отново в купата му. То е станало меко, прекрасно, еластично, ароматно. И го връщам да втаса втори път пред печката. В това време съм сложила и яйца да се сварят. Още един час мина и ето нашето прекрасно, меко, чудно тесто. Тази година съм много доволна, прекрасно, еластично, дори имаше леки мехурчета от мазнината. Тесто се получи. От тук нататък започва приятната част. Няма кой знае колко много месене. Това тесто, което на мен ми се получи, ще стане на 3 козунака и за това ще си го направя на 3 равни части. Задължително сложете малко мазнина на ножа, с който ще режете тестото, така че то да не залепне. Нарежете си го на толкова части, на колкото козунака искате да го направите, но аз имам 3 тавички и ще направя 3 козунака. Старая се да бъдат еднакво количество. Омесете с леко намазнени ръце всяка топка на бъдещият козунак. По този начин отново вкарвате въздух и отново продължавате да правите фитили. Не много дълго, ето така за няколко минути, колкото то да поеме и топлината от ръцете ви. Разделете след това тази топка на 3 равни части, ако решите да правите козунакът плетен на плитка. Както виждате, няма нужда от точене, нямате нужда от училка. Тестото не лепне и може да направите ето по този начин фитилът. Няма нужда да бъде прекалено тънко тестото и прекалено голямо, защото след това фитилът трябва да бъде усукан и да бъде леко придърпан. Сложете след това плънка по избор. Аз всяка година сменям плънката. Много ми харесва с течен шоколад, много ми харесва с тахан халва, миналата година правих. Много ми харесва с тафиди, но един от любимите ми козунаци и класика в жанра е козунакът с лукум. Не щадете лукумът. След това защипете ето по този начин тестото. Защипва се много лесно, нищо че е намазнено. И оформете фитил. Тестото не лепне, не е прекалено течно, много лесно се работи с него. Ето по този начин оформяте фитилът. Лесно и много приятно занимание. И по този начин оформяте и останалите 2 фитила. Разточвате тестото, вкарвате още малко въздух, правите си така с ръце, като питка, но малко по-дълга. Слагате си от плънката, завивате си плънката хубаво защипана, усуквате, леко придърпвате и това е готовият фитил за козунакът, който ще направим на плитка.
След като сме направили трите фитила, започваме да заплитаме плитката. Не правете прекалено стегната. Лесно е, ако сте плели някога на дъщерите си или на внучките си косичките, може да направите плитка и от козунак. И ето по този начин се получи първият козунак за този велик ден. След това аз оставям козунаците в ето такива тавички, на които съм сложила хартия за печене. По този начин след това изкарвам козунаците много лесно. Когато козунатчетата са готови, разбъркайте си едно яйце с малко прясно мляко. Намазвам с тази смес повърхността на козунака. Накрая поръсвам с навлажнена захар. По този начин тя не изгаря, не става на карамел и става на големи, хубави, сочни зърна. Може, разбира се, да поръсите с филирани бадеми, с парченца, орехи, каквото на вас ви харесва, но аз слагам само така леко навлажнена захар. Така нашият козунак първи е готов и започвам да правя и вторият козунак. Оставям за около 30 минути козунаците да втасат още веднъж в топлата стая, а в това време съм загряла фурната на 40 градуса без вентилатор. Козунаците ги пека на най-ниското ниво, което позволява фурната.
на скаричката и когато са готови отгоре запечени, ги премахвам температурата на горният реотан. И докато се пекат козунаците, започвам да боядисвам и яйцата. Яйцата са от моите кокошки. Имам бели кокошки, които снасят бели яйца. И както традицията повелява, първо червените яйца. След това реших да боядисам яйца по един начин, който не съм правила, може би, от тинейджърските си години, или да боядисам яйца с памук. В последните години има всякакви бои, с които може да боядисаме яйцата си, но този добре познат стар метод наистина прави много красиви яйцата, въпреки че ръцете доста се отцветяват и ако не искате да имате пъстри ръце като мен, сложете ръкавици. Слагам най-различни цветове, така че да ги се комбинират красиво. Хубаво притискам памукът и когато яйцата изтинат заедно с памукът, го махам и те са готови, отцветени и само трябва да бъдат излъснати с памуче, натопено с малко олио, като всички останали яйца, но стават много красиви и лично на мен такива яйца ми напомнят на космоса и на галактики и на съзвездия, защото е много красиво и много пъстро. Вие как боядисвате яйцата и имате ли различни любими техники, с които правите великденските яйца?
И така, приятели, нека да ви покажа какво сътворих днес, ден преди Великден. Ето това са нашите великденски яйца. Получиха се много красиви, много приятни цветове, много пъстри и весели. И разбира се, нека да ви покажа царят на нашата трапеза, козунакът, който се получи прекрасен, мек, ароматен. Целият ми дом ухае на празник. Вие направихте ли козунаците? Получиха ли се? Ето това са моите козунаци тази година. Прекрасни, меки, ароматни, с лукум. Класическите козунаци. За един весел Великден. Пожелавам ви здраве, весели празници и Христос възкресе!